ставате, ела тук да видя, бе. Коле, какво правиш, бе? Ела тук, че стои пяното, две думи може да си кажеш, бе. Ти ракия ли, бе? Ракия, бе. Ще пия на... Нали. Какво правиш, бе, Стамате, как си, бе? Мари. Къпти малко на мен. Срама е да погледнеш жената в очите. Що, бе? Що? Предната седмица трябва да го жена камбара. Предната седмица идва комшийката. Пената ли, бе? Пената идва вкъщи за боб. Обаче жената я нямаше и седнахме с нея, приказа ми от приказка на приказка и... Абе, нищо, бе. Тя хубава поне, ко? Абе, тя хубава, ама да беше само тъй. И друго ли има, бе? Преди 3 дни идва дъщеря и вкъщи да взема един учебник от щерката. Ама щерката я нямаше и заприказахме за... И от приказка на приказка и... Абе, ли се тревожи, бе? Тя голяма. Миналата година абитуриентка беше. Абе, тя е голяма. Ама, вчера по-голяма била страна. Това, бе? Това, дойде комшията да гледа мача вкъщи. Ко? Ко, разприказахме с него и от приказка на приказка и него. И него ли, бе? Него. Стама, тя ще ставам, че много се заприкаваме с тебе, бе. Мама! Да се приказа малко, бе! Айде, давай. Ракия ли ти? Ракийка, бе. Ще пина. Сипи, бе. Сипи. Ко прави? От приказка на приказка и... Абе, нищо, бе. Тя хубава поне, ко? Абе, хубава, ама... Не е хубавата с работа. Да вземе един учебник от щерката. Ама щерката я нямаше. И... За да приказваме... Абе, ти са майка, бе. Тя е абитуриентка, бе. Абе, тя е абитуриентка, ама... Горя! Браво, бе. И от приказка на приказка и... Не се тревожи, бе. Тя е миналата година абитуриентка беше. Нищо не ти разбирам. Ти са на шора и... Давай, снимам. Казваме, нищо не кажеш. Абе, казвай, бе! Стига си пил, после пак трябва да пиш, ти само пиш, бе! Ти пил май спи тук 3 литра... Бре, кола, бре. Абе, не се тревожи, бе. Чакай, пия ти. Абе, не се тревожи, бе. Тя е голяма. Миналата година абитуриентка беше. Абе, Абе, не се тревожи, бе. Тя е абитуриентка. Миналата година абитуриентка беше. Голяма. Не се тревожи, бе. Извинявам се, почвам. давай. Не се тревожи, бе. Тя е абитуриентка вече. Миналата голяма... Тя е голяма вече, бе. Ай, бак ти, бе. Сера му чепа дума. Тя е клиентка, че не е било тук да голяма. Сега по малка. Аде, бе!